Здравейте, потребители на VIVBox, аз съм Жижо 980 и сега ще ви покажа моя шоп, не моя, но един приятел. Той се казва Castle Shop. За да дойдете тук, напишете това. Ще ви оставя малко. Ще ви покажа шопа на горния етаж. Това е горния етаж, книгата, молитвата. Като църква съм направил. Тук рестон, да го правим. Тук пък някакви неща. Добре, сега. Тук го направихме да е безсилово, ама не става. Добре. Свършихме с шопа, отиваме към резиденцията. Малко ми логи. Не малко, ще много. Това е нашата резиденция. Големичка е, PC на PC. Направихме я като замък. Това е къща на стовдадец. Той много обича такива неща да прави. Така. Тук искаш този бутон. Отиваме към кулите. Качваме се. Просто разгледаме цялата резиденция разглеждаме, за да отидем на пътищата към другите коли. Следването е така. Паднах правците. Има най-различни животни. Мисля да направя така. Болимо стомаха. Сега оправям всичко. Сега отиваме в втората ми резиденция. Това е вече лично моя. Нарича се супер юзер резиденция. Не е много хубава, но няма кефи. Не съм гледал от никъде такива неща. Но моят приятел, пак да го кажа, гледал от интернет и аз към... Ама е хубава. Няма че не. Вътре е по-хубава. И вижте. Аз не мога да влизам, защото не ми е дал права. Така. Показва ви Castle Shop. И сега може да ви покажа нашия... Опа, умрях. Пак. Това е най-лесното да се мине. По тъбдюм, по тост не съм правил.